веднага след ставане се мятам към закуската, която рядко се променя. В този тиган виждате 80 грама овес, 3 яйца и 20 грама какао. Това е. И обикновено добавям и плод по избор, като в този случай един портокал. Около час и половина след това или малко преди да отида на фитнес, аз ям междинно хранене. В този случай едно такова филе от скумбрия с един портокал, който не съм снимал. Преди няколко дни стигнах 77 кг, тегло, което не съм бил от 5 години. Обаче не се чувствах добре на тези килограми, а силата не ми се повишаваше особено, за да си заслужава да продължа да ги покачвам. Така че последните 5 дни аз съм намалил въглехидратите. Не просто за да опитам да сваля малко от паласките, а и защото искам да видя как ще се чувствам. Като разбира се, не съм ги изключил, просто съм ги намалил. В момента ям между 150 и 200 грама. И по някаква причина тази силата ми се повиши и се чувствам отлично. Макар че съм в дефицит, ще видим обаче какво ще стане след още 5 дена. С това казано, въглехидрати най-вече ям около тренировката и особено преди нея. Аз консумирам голяма част от калориите си преди тренировка. Гледам да отида на фитнес с 1000-1100 калории в стомах. Също след фитнес обикновено пазарувам и ми отнема 4-5 часа да се пребера, така че ми трябва храна да ме зареди за това цялото време. В днешния случай след фитнеса обаче отидох до Емак, защото ми казаха, че трябва да се дигна качеството на канала и реших да си купа дрон. Продължаваме с обяда, където ще си правя нещо много интересно – яйца с пармезан. Сложил съм съвсем малко зехтин и ще използвам 5 яйца. Докато яйцата се пържат, аз си настържа върху тях може би 30-40 грама пармезан. Крайният продукт изглежда ето така и беше наистина невероятен. Към него добавих и нискокачествен и нискокалоричен кетчуп, както и 200 грама банани за десерт. Това обаче не ме засити, така че нарязах си 500 грама зеле с оцет и малко след това изядах и още 300 грама, които бяха останали и мъчи си ме тази мисъл. И в този ден приключвам деня с една цяла тарелка пилешко филе, 650 грама. След като го сготвих стана към 400 и нещо грама, полях го с кетчуп, който не го броя към калориите, има само 14 калории на 100 грама, така че няма смисъл. И с тази невероятна и абсолютно нескучна вечеря аз приключих деня си. И да добавя, аз ям различно всеки ден. Някога ще ям пилешко, някога телешко, някога свинско. В зависимост от това кое ми се яде и кое ми е по джоба. За целия ден изядах 2600 калории, 240 бълтък, 94 мазни и 170 въглехидрат. За вас не знам, аз на днешното хранене му давам 9,5 от 10. И ако искате да ме подкрепите, може да посетите сайта на iStyle.bg. И ако се харесате някой бижу да използвате код VES10, можете също и да станете член на канала. Благодаря ви, че гледах.